От 7 юли Уран навлиза в знака Близнаци, където ще остане приблизително 7 години, носейки нова вълна от промени и неочаквани обрати в сферата на мисленето, комуникацията и ученето. Уран, планетата на иновациите и свободата, в Близнаци засилва желанието ти за знания, експерименти и нестандартни идеи. Може да усетиш подтик, да изразиш себе си по нов начин, да промениш начина, по който общуваш или да се впуснеш в необичайни проекти. Възможни са внезапни прозрения, но и разсейване или нервност, породени от прекомерната умствена активност на Уран в този въздушен знак. Използвай периода, за да учиш нови неща, да се свързваш с различни хора и да бъдеш отворен към алтернативни гледни точки. Остани гъвкав, но не се подавай на хаоса. Това е време на ментална свобода и динамика, без гаранция за стабилност. Радост е да споделям с теб, ако ти е било приятно, не забравяй да се абонираш за още срещи.